Молитва на прокламация. Татко Небесни, благодаря ти за силата и помазанието. Благодаря ти за силата и властта. Благодаря ти за вярата и смелостта, които даваш в Исус Христос. Създаден съм по образ и подобие Божие. Създаден съм да бъда благословен. Смърт и болест, немощ и болка, вие не ми принадлежите. Слабост и страх, провал и бедност, вие не ми принадлежите. Аз притежавам живота, силата и здравето, радост и успех в Исус Христос. Не съм болен, здрав съм. Не съм слаб. Силен съм. Аз не съм беден. Аз съм успял благодарение на Исус Христос. Дух на страх, изгонвам те, излез! Дух на съмнение, изгонвам те, махни се. Заповядвам ти в мощното име на Исус Христос. Дух на немощ и болест, изгонвам те, излез! Дух на бедност и унищожение, изгонвам те, махни се. Заповядвам ти в името на Исус Христос. Разрушавам всички дела на дявола във всяка област от живота си. Аз печеля, защото Исус победи. Благословен съм, защото Божия дух е в мен. Не съм сам, защото Господ е с мен. Аз съм свободен, защото Исус ми дава свобода. Заявих го с вяра в името на Исус Христос. Амин.